драги гости, скъпи казиченци! За 13-ти пореден път имам честта да открия фестивала при шопите в Казичене. Радващ е интереса към фолклорния празник, който се организира тук. Не спират да валят запитвания и заявки за празника, който организираме тук. Такъв е интересът, може би и на Запад, тъй като тази година най-малките група чинарче участваха на сесия на Европарламента в Брюксел, където показаха своите възможности и получиха много добри отзиви и овации. И наистина в Обединена Европа, където всяка една нация показва това, което се отличава, фолклора е едно от нещата, които ще ни отличат в голямото семейство на Европейския съюз, ще ни запазят като идентичност и като вид. Пазете фолклора, развивайте го по своите населени места, защото това е единственото нещо, което ще ни запази като българи. Пожелавам на добър час на фестивала в Казичене, да надпяваме, да се надсвирваме и да се надиграваме.